Търсите ли отговор на въпроси, свързани с физическото и психическото ви здраве? Имали ли сте необясними симптоми и състояния, които ви спират да живеете живота на мечтите ви? Здравето е вашето естествено състояние и вие можете да си го върнете обратно. Силата е в отговорите, а отговорите са в детайлите. Добре дошли в подкаста на Си и Кредо "Детайлите са от значение", в който ще научавате полезна информация от лечителя медиум Антони Уилям с мен, Надя Геловска. Здравейте и добре дошли в "Детайлите са от значение", подкастът, в който споделям информацията от Антони Уилям, лечителят медиум. Приятно слушане! Лечебният път. Защо плодовете са жизнено важни? Плодовете са вашата основополагаща стъпка. Те са абсолютно необходими за здравето ви. Плодовете съдържат най-голямо количество антиоксиданти от всички храни, с които разполагаме, а антиоксидантите са това, което ни спира да умираме и да остаряваме. Всеки иска да победи часовника на стареенето. И все пак основната храна, която ще ви помогне да направите това, в момента е избягвана, защото съдържа твърде много захар, което не може да бъде по-далеч от истината. Ако не ядете плодове заради нещо, което сте чули или прочели, имате грешна информация и си правите много лоша услуга. Можете да се излекувате само до известна степен, без да имате плодове в живота си. Освен това, кой иска да се лиши от сладките, сочни плодове като манго, пъпеши, портокали, папая и праскови? Ние сме създадени да ги ядем и да се наслаждаваме на всички вкусове и хранителни вещества, които ни предлагат. Така че, нека поговорим за хранителните вещества, които всъщност съдържат. Плодовете притежават нещо, наречено антиоксиданти. Чували сте за антиоксидантите, термин, с който се обяснява борбата с свободните радикали, токсините, които ни състаряват. Ние се окисляваме без антиоксиданти, а окисляването означава, че остаряваме. Така че е доста просто. Но какво ще стане, ако нямахме антиоксидантите в живота си или в диетата си? Не само ще остареем, но и буквално ще се разпаднем. Някои части от тялото ни нямаше да функционират толкова добре, колкото е необходимо. Да започнем с това, че артритът щеше да се появява много лесно, сърцето щеше да има затруднения с функционирането си, а черният дроб щеше да стане много токсичен. Антиоксидантите в плодовете прочистват черния дроб ежедневно. Знаете, че винаги се тревожим за черния си дроб. Всеки ден чувате нещо за това – прочистване на черния дроб или добавка за черен дроб. Едно парче плод прочиства черния дроб по-добре от всяка добавка за черен дроб, но въпреки това ни казват да не ги консумираме. Когато избягвате плодовете, вие всъщност казвате: "Ами, аз избягвам антиоксидантите. Това правя. Аз съм на оксидантна диета, а не на антиоксидантна." Така че, когато някой ви казва: Не, плодовете имат твърде много захар", това, което всъщност казва, е, че спазва прооксидантна, а не антиоксидантна диета. Трябва да получите правилната информация. След 20, 30 или след 40 години ще започнем да чуваме как в плодовете има неоткрити антиоксиданти, полифеноли, антоцианини и антоцианозиди, но в различни нива, както и коензими към тези антиоксиданти. Това все още не е открито, но информацията, която получавам от духа, винаги знае какво предстои. И така, с напредване на възрастта,
когато твърде дълго време сте изключвали плодовете от диетата си поради дезинформация, ще чувате, че е по-важно от всякога да бъдат включени в диетата ви, защото истината за коензимните и кофакторните антиоксиданти, които са по-мощни и ни предпазват от стареене, ще излезе наяве. Те ще бъдат скрити в витамините в бъдеще и някои хора ще купуват тези витамини. Но ако си купите парче плод сега, ще си спестите агонията от осъзнаването, че са минали 20-30 години и сте избягвали плодовете поради дезинформация. Толкова е тъжно, наистина е обезсърчително. Така че нека поговорим за това, кои плодове са най-добри. Диви боровинки. Можете да ги намерите директно в магазина за хранителни стоки. Сега ги има във всички магазини за хранителни стоки в отдела с замразени храни. Замразени диви боровинки. За предпочитане канадски. Хубавото на тези замразени диви боровинки е, че днес от всички храни за възстановяване на здравето, те са най-мощната храна на планетата. Така че включването на малко количество от тях в диетата ви всеки ден би било невероятно. Това, което трябва да направите, е да си пиете смутито сутрин. Може да си вземете малка купичка от тези замразени диви боровинки, да ги размразите и да ги консумирате в средата на деня. Сложете ги върху овесени ядки, ако сте фен на овесените ядки. В смутито можете да добавите банани, замразени диви боровинки и всичко друго, което харесвате, защото всеки има различни неща, които би искал да сложи в смутито си, но включете и тези. Ако поне веднъж в живота си имате възможност да отидете да берете горски плодове, независимо дали са диви капини, диви малини, диви черни малини, това ще бъде много полезно за вас. Хората, които днес са на 90, дори на 100 години, разказват истории, че когато са били деца, са брали горски плодове. Ходили са да търсят горски плодове и събрали ягоди от ягодовите лехи. Тези антиоксиданти и хранителни вещества могат много да ни помогнат за пренастройването на нашата ДНК, РНК и всичко останало в нас. Те помагат за изграждането на кръвта, прочистването на черния дроб и изчистването на лимфната ни система от токсини и свободни радикали. Така че по-възрастните хора, хората на 90 и на 100 години, са консумирали плодове през живота си. Затова е наистина важно да ги включвате в менюто си, когато можете. Ето няколко различни начина да направите това. Можете да хапвате лека закуска между храненията. Някои хора не обичат да похапват между храненията. Те имат система от вярвания спрямо храненето или различен вид диета, която също е система от вярвания и затова са възприели различни начини на хранене. Важно е обаче да се опитате да поддържате кръвната си захар стабилна, така че да имате нещо между трите хранения на ден, дори и да е малко. Можете да включите ябълките в менюто си. Ябълката с червена кора наистина е чудесна за здравето. Тя намалява възпалението на мозъка. Сега живеем в ера, в която се тревожим за мозъка си повече от всякога. По ирония на съдбата, ябълката с червена кора е противовъзпалително средство за мозъка на хората, които имат толкова много симптоми, като мозъчна мъгла, замаяност, световъртеж, загуба на памет, главоболие, мигрена, всички тези различни варианти на леко възпаление на мозъка. Ябълката с червена кора може да помогне, но никой вече не яде ябълки. Много малко хора ги ядат, защото ни казват, че са вредни и с твърде високо съдържание на захар. Истината е, че фруктозата в ябълката не е същата, като която и да е друга захар. Опитайте се да не се подвеждате. Това са различни захари, точно както вие сте различен човек от някой друг, както планетите са различни и така нататък.
Така че осъзнайте, че можете да включите малко плодове в диетата си и не се страхувайте. Хората, които се притесняват от качване на килограми, не могат да качат килограми от плодовете. Така че хората, които искат да отслабнат, трябва да включат някои плодови закуски в диетата си. Хъпнете портокал, дори след обед или вечерта. Имате различни възможности, така че помислете за това и действайте по-малко всеки ден. Тук съм, за да предоставя информация, за да не пропускате нищо. Разбирам колко е трудно в днешно време, когато информацията е навсякъде. На кого вярвате? На кого се доверявате? Кого познавате? Това, което бих искал да направя, е да се уверя, че хората постигат резултати. Имам опит в това, така че не е нужно да чакате на опашка за отговор след 10 години, само защото е станало популярно. Вземете информацията сега. Уверете се, че започвате да се лекувате, включете малко плодове в диетата си. И ако сте човек, който обича повече плодове, това е още по-добре, защото истината е, че хората дори не ядат плодове. А въпреки това, милиони американци страдат от болести, състояния и заболявания и не ядат много плодове. Може би само банан от кутията за обяд веднъж седмично или някоя ябълка. Така че внасяйте повече плодове в храненето си и не се страхувайте. Правете го стъпка по стъпка. Ако сте човек, който се страхува, че плодовете ще причинят кандида, защото сте имали кандида преди, разберете, че захарта и фруктозата в плодовете напускат стомаха ви за 3 минути и никога не достигат до чревния тракт. Така че за тези, които се страхуват, защото им е казано, че имат кандида, разберете, че захарта в плодовете напуска стомаха ви за 3 до 6 минути и никога не достига до чревния тракт. И тази информация е нещо, което все още не е известно. Така че напредвайте стъпка по стъпка. Подкрепям ви, до вас съм, гордея се с вас. Просто включвайте малко плодове в диетата си от време на време. Правете най-доброто, на което сте способни. Това беше всичко от днешния епизод на Детайлите са от значение. Ако информацията да ви е харесала, споделете я и се абонирайте за канала, за да не пропускате новите епизоди. Благодаря ви и до скоро!